Тя не най-ма будет да се. Браво, браво, Мария. Мария, Мария, дядо, какво учи? баба учи? Айде, ще ви научи и вас. Ай, това снимаш. Я, баба, кажи ли ми носи повторение по ирманящи? Айде, баба, кажи. Айде, тя ще покаже. Тук. Ела, баба, Ела да покаже. айде, баба, кажи го. Чакай, ще те снимам, Айде, че ти дядо, каже. Ела тук. ела, баба. Айде, кажи го сега. Айде, айде, Парициана, Чакай малко. Айде, баба, кажи го сега. Здравей. Почвай сега. Кажи. Махитика, ескомотоника, арашиш мутитик, кавърна пердик, мама ми рисящ, тати ми хърсящ, тутко ми не вър, стърква на сбър, възкреско фята мар, възнекла вицар, ускоява ми дух ми ди вас, а дух. Ето изкупал. Мария, Мария, бажа, Дал ли фяти, дал ли мушати, ето и аз ти ги ни торо. Снови против Косорини. Дал ли против Косорини, ето и ни торо нос. Ето и резултат. Мария, айде кажи, Йонхил. Сил. Ескомотоника, Рош. арашиш мутитик, К. кавърна пердик, Ма. мама ми рисящ, тати ми Тут. Помини. Спуна. спуна върна сбор. Възкреско. Възкреско Фята фята маре. маре, Възнек. лъви царе, Възкойова ми дух. слави дух, мити за саду. браво. Ето и резултат. Ето и резултат. Ай, спуне като 2004 година на събора бяха и Юна и дядо казва, знаеш ли да си? Ума и капна кало, не искам да казвам стихотворението за коза, че има бължи, ще взема за овцата. Стихотворението е научи Станислав Не, всички да се занимават с един. Кажи, баба. Браво, Правите ние, добре ли сте? Вие заучите. Кари като скопи. Тесалоники. Ето сбор тъха ти спуним дета. Тесалоники. Маса спун соло възналясти. Esta litera, te kaš jasne. Тесалоники аз се сорал Александро Македон. Стора, esta ligatura намето дой мървами, това е пацарияне, отошяне поезия, а плюс яши к графия турциянска, кай разпаса бяха графия, векъл вече арабо, скласират багара латин. Латинно ясте, ашико мясте, алфабетно роман. Вече ако се решат дори, аши са нуктер и романа, шпи турк. А истинете инфлуенция, влиянието на Николай Вазария, и понеже го признават, дека сте много мали политян, към Ромадара Младотур, ние научните политрени, Оляпя и Вазария, бага министр и легатура по комунитата. Министър за връзка с обществеността. Какъв демократ и какъв ценен армън, това го има в интернет, отвори Николай Вазария, ще видиш всичките тези работи. Аз съм виждал тютюр, че за да ми свали на времето за братките, казва голямата джамия, влезте вътре, светне лампата. И я прави музей. Да, и я прави, да, резултата е ясен. Николай Вазария ятеш поет, конскутия след Румъния към мост знае. Мина вой тихя, а фендо ню не да му тъкърса до библиотека Румъна. Кине, си ясти мош знае. Мост знае, дедо Николай. Дедо Николай. Това е псевдоним на писател, който... Мош, ясти на Романеско. Романеско е, но е Романеско. Романеско е. Ши умрача, А уши ясти.
либери каресанто, артикул, член, субстантив съществително име, аджектив прилагателно име, прономен местоимение, верб глагол. Ести санто обособени, самостойни, ика, cum este permanește, liberi, părți de izburare. Avanță. Singuri. Și singuri, poate să spun. Avanță, care nu sunt singuri, nu sunt liberi, adică pe limba barcărească, nesamostойни, adverb, наречие, prepoziție, предлог, conjuncție, съюз, интержекция, междуметие. Ести sunt părțile de izburare, care sunt parte de morfologia. Și cum a spus, morfologia este parte de lingvistică generală, parte de такава част от общото езикознание, care se cață cu construcție zborului, cu стимасия. Втора, лексикология, altă parte de lingvistică generală. Lexicologia este actare știință de lingvistică care se cață cu simăsie a zborului. Și este sunt din nou părțile de zburare, abreviaturi, cum lipsește noi să încrăpsim la dicționar. Și тия сфаци втора умна екзерциция, cum putem să dăm noi dicționar. Cati zbor, lipsește, zbăgăm actarii abreviaturi, adjectiv, este abreviatură, adjectiv, прилагателно, adverb, наречие, албанез, ика зборul este de rădățină arbișească, armân, când zborul este de rădățină armânească, articul, член, bulgarstva, când zborul este de rădățină de limba bulgărească, de limba bulgară, conjuncție, съюз, bulgărească, feminin, женски, grec, când zborul este de rădățină gărțească, indefinit, când sfață zborul de articul indefinit, neopredelit de член, interjecție, pișcoptul interjecție, междуметие, Япония, ит, абревиатура, италиан, când zborul este de rădățină de Italii, latin, când zborul este de rădățină de limba latină, interrogativ, când sfață zborul de pronumele interrogativi, т.е. de limba българяска, въпросителни местоимения, маскулин, мъжки род, când sfață zborul de geniu, когато става дума за нум, нумерал, când sfață zborul de numerul de misurare, число, de limba българяска, неутро, среден род, плурал, множествено число, препозиция, предлог, пронума, местоимение. Avem și alță, care sunt găsite la. Tutti sunt găsite scurtare, tutti sunt. Este sunt abreviaturi care noi lipsește să știm să putem să băgăm după cati zbor când adrăm dicționar. Poate să dăm dicționar pe limba armânească, pe limba bulgărească, pe limba italiană, pe limba latină, substantiv.
ЖЦ, Турк, Икъпи, Арманящи, Цеск, Când zborul este de rădățină de limba turcească. Și rădățina a zborului, aici este zbor grățesc, de limba greacă. GC. Așa? Da, zbor grățesc este. Scrivro. Așa. Și ți se urmează zbor. Când este rădățina luată de greacă, să știi și aici scrivro. Стимул на аутисти, значи остен. Министър, значи ще да. На аутисти. Айде ще най-ма популярно сбор Армън. Както избор, care este legat cu naționalitate, poate schimbă armân, poate schimbă englez, poate schimbă francez, poate schimbă italian. Както збор, poate schimbă adjectiv, poate schimbă substantiv, este cu litera mare. Da. Машу întrebare, Николай, сега разговорам и одно богая гав. Нещо, компютър гъндо, се чуват пишука. Всичка poate și fără ea. Sunt grăbseaști și nu sunt grăbseaști. Poate să îngrăpsim ако те чува. Компютърul, ама до компютърul nu e bun. Nu, stiga, este ti конгрес, той няма конгрес, говори български правопис. Извадиха Едбойно и Йосифов. Ти не знам дали си писал. 45-та година. Генерална начало в България. Пол Енюар пише без никаква пунктуация. Никаква точка, един от най-великите поети на Франция. Тенденция. Сега защо английският тръгна напред? Во френски има много повече диакритични. Петата. В английския няма чорап и в латински. В словашкия има 7 или 8. Турския също. Това ще бъде по-удобно, да. Но иначе произношението как ще бъде? Произношението се подразбира. Ъто с качулката се подразбира. Всички пишат така. Това са над 5000 армъни, които пишат. В румънски език имаш 3 вида. 5000. Не им приключи. 3 вида има в румънски. Едно такова, едно идина и едно с качулка. 3. Сега трябва да махнат. Поне 2 трябва да го махнат. Ама не му вира мамалигарската глава. Просто, аз така по-просто за учебника. За да не го махнат има нещо. Ето го, аз ви разказах за семинара в Чаушеско махна като е хора. Това си е етнополитика, така че и не можем да сме. Стана дума за... Ние сме в свят на хора практични. Това и ние цинцарите на хора практични. Ясно, ама това касае компютъра. Значи компютъра не касае все пак, това си е класика. Значи човек, който се образова в Бахче или бъхче? Бахчарас. то винаги е... Бътъкчи. Какво означава бахче? Значи множно число. И какво означава? Бахче е такова бе, като... Градина, овощна градина. Аз за това питам сега. Браво. Градина, градини. Овощна градина, бахче. Тук още говоря. Тук е само за градина, не е овощна. А не е овощна. Само за градина, не е за овощна. Мой бахче на лево други тръндавини. Комплекс. А бе, градина. Какво искаш това сади в градина? Така, че има и къса и Той вчера чете с Македонията градина. Гарден, то не е българска дума. Жарден, Жарден, гардина, Това си е турска дума. Вие са бахче, той е турска. Градината не е Абе, градина. Абе, градина. Коля, табелата на Дупница как е писана? Гарда, на английски гарда. Табелата на Дупница как е писана? как се Гарда. стои? Гарден. Не, бе, не. Дупница.
Не бе, накрая. Кавелата като влезе. На латиница. Казва са на латиницата, накрая са... Еса. Дупница. Съсъя. Българско са. Дупница. Така се пише. Латинското, не говорим за латинското. Латинското. Дупница. Та няма ли та? Българското ца. Ама та няма ли? Не. Са. Без т. Дупница. Той го четат на... Демек цъфа Съсъя. Латинската, когато латиница дупница, пише са. Накрая са. Не са. Са или са. Не са. Защото приеха латинските... Да, ма... Има цял стандарт за как се... Да, ма в латинското трябва да е с з. Иначе няма да го четат. Че го четат дупница. Транскрипция на... Кои са тия латини, дето ще четат? Те са умрели всички. Значи тук става дума за стандарт за Европа. Ама има речник за съответствие. Ще отидем с тебе и ще го снимаме и ще видим какво. Иначе не бе. В интернет натискаш и казват съответствие на българските букви. Ама тук да е латински, нали? По-широките са... По-широки. Така, това е край. Шопите говорят едно, македонците едно. Това са диалекти. Това е също. И трънчените, па трънчените съвсем. Така нито точно. Учителката пише на дъската, котката еде мишки. Я го прочети, оне го пише. Го прочита. Маската руча когато. Какво казва? Кой и кон? Кон. Както и кай. Кай. Равно и на кон. Като казваш шулей, как е на влашко? Мелчо. Гопала кръсет порика цинци минути. Повтори го да те чуем хубаво. Арманиор. Но не може. Не, Арман. Я питай Кира Йорговяно, една от най-добрите поетеси. Все така. Арман. Македон Арман Лор. Арман Лор. Да, обаче Едно у, което не се... така. Арман Лор. Армани Лору. Ама не се чете. Не Армани Лор. Армани Лору. Не. Така се пише. Така се пише. В Румъния казват Армани Лору. Армани Лору. Разгръшкото не е. Консилио Армани Лору. Така. Да го дома от този Как казват арманите в Констанца? Дателен падеж на арманите. Това е родителен падеж, женитив. Сега не принадлежен. Така да го казвам. Чул, друг не чул. Аз съм чул. Виж сега, те имат други тук може да поспорим кой е ходил. Това е на литературно, на женитив. Айде, няма да спорим. Консилио Армани Лору. Това го чувам там. Касили Армани Лор. Това на уро, нали? Никой не трябва. Ние така ще го казваме. Ама Васко, ние така го казваме, ама може уния там така. Важното е, че го казват. Казват кои го пишат. Чухме изказване за самата транскрипция, това се чете някакви знак. Арман Лор, нир. Така се чете. Няма и... Давай друга дума. Давай, това е много спорно. Не е спорно, бе. Не бе, става път как Вижи го вика в среда, защото вторник вика не знам как. Някой път кръщавал детето, се удавил на едно прилагателно. Дайте жени, друго това не стана. Мога да ви. Милиционера на тротуара. Джони, вика. Граса. Дебел. Дебел слъст. Граса. Красиви. Грас феминин, орал, she is no oral. Ето сега граш, това и, което се пише, е точно мягки знак. Значи граш. Няма граши. Не се чува, не се... Просто е малко синонимно. Граса. Накрая. Граса. И то не се маса. Може да го кажеш и като дебело, ама малко по-иначе. Дебел.
Ще на френски, на английски. На английски, но на английски. Гърсари и бъргарящи. Защо като погледнеш, трябва да се сечиш. Горни край на листа е север. Няма това прави. Европа, норд, суд, ест, вест. Истето Европа. Стандарт. Няза но. Cum știi tine? Apirită. Няза цуа, полуден. Полунощ, полуден. Аз капитата вест. Това е на Клуш. Скрит. Апирита е изгрев. Ма това според не е никой такова. Отгоре ги пиши. Изток, запад, север, юг, така го пиши. Айде тук. Дата е изток, дата сорни. Пише изток. С капитата е запад. Изток и изток. Изток. Изток ли? Тук беше изток. Ще да пишем изтока без. Дата сорни. Дата е изток. Така, без какво беше? Аз капитата ще пиша. Ето, написано. Аз капитата. Подчертаем, подчертаем. Пиши юг. Не го повтаря суд. Няма го повтарям, не се Това е притеснява. нотлук. А след тия другите думи сега, пиница, какво? Пиши север. Колата ли? Е, сега ще го напиша. Рацини. Като замахне това. Рацини. Значи студени. Среща ли аз? Махне се да пише. Рацини, къде пише рацини? Арацими. Арацими ги разсеяш, ама сега... Става студено. Рацини. Лива рация. Дата? Просто я си дата. С капитата. Нотло, арацими. Добре, чакайте. Кунш и месеците се членуват, значи не е янар. Янар, луш, хуртул, марцул, април. Винаги по-чисто се изговаря. Андрел, кажеш Андрел, не върви. А кун ясне юг, венящи, юг гръщи. Нотло, юг. Кун ясне, щицко място е компасно. То? Компасно. Но. Зина Василена, ако за друга му спуда. Бусола. Тиропузола е. На латински е бусола. И той има луне бусола. Я кил тинихи, лево ясти, мой ким, мой киц, яй сум. Що е нахим гора? Чихи, янко. Различно е много. Сегашно време. Пак, пац, пага, пъгъм, пъкат, пак. Ожугаре, ожугаре, какво спряме? Ожугаре е вербови. Спрежение на глагол. Спрежение. Значи, тук има една особеност, която виж сега как се пише. Йо-бако. Бак. Единствено число. И те също се пише. Ей-баг. Ей-бага. Не е бак. Баго, ето такова у, Бага. Ей-бага. Бага. Ей, пага. Аз с качулка. Има той се... Там е бага. Ей, пага. Йо-баг. Същото е като единственото число. Значи горе... го сложи и ще се разбере. Аз и той, ние, вие. Аз и той, ние, вие. Те са така, бе. Те са така, бе. Мине бак. Да, не ма. Напиши този слог. Мине. Не, бе, това е нищо са. Ето и какво да си насие. Яра. Ево, коя е Вани? Ево, в тая страна. Паризяна. Яра. Ето вече глагола бях.
Бях, беше, бяхме, бяхте, бях. Ярам. Бях. Яра. Има. Бях. Брои. Исках. Брои. Бряй. Брях. Брям. Минало не е свършено време, имперфект. Исках, искаше, брях. Цялата граматика е имало в граматиката всъщност. Така че е добре, след като приключим курса, всички да направим един преговор. От нас си за мен, разбира се. Бях да уточна, вчера като говорихме за Грайло Романески. Самата дума Грай. Грай, платес хиба диалект. Сбор, ясен диалект. Сбор. Грай може да означава колко. Грайло Романески. Грайло Романески. Платеш се млязаш и глас. Гласа. Грай. И към плац е ясен мушит. Грай. Плац е мушит гил ясен. Платес хиба грай, платес хиба плац. От друга страна пък грай може да означава говор, реч, наречие, диалект. Грайло мел дигума. Жаргон може да означава. Грай. А хънти го трябва ще ти грайло тъй кумяра. Грайло бряри. Грайло тъй бряри. Диняри са недут за... Карал мара. Ще ти Точно да се преведе. Значи това е глас. Грайлото, гласа. Грайлото диняри. Това е глас. Няколко примера с грай. Отворен глас идва моята голяма работа. Чакай да чуем да Няколко примера за грай. Даже Грайло Мари за Великан си употребява. Грайло Мари. Грай е език и дума. Сбор. Грай дигура. Грай дигура е сбор. От уста. Дигура. Ум грай, но дзъм дигура. Нито една дума не чуем от уста. Устно да се чуе. Ето това са... А иска да кажа, че не е диалект. Вчера се говори, че това е само диалект. Грай може да бъде приятел. Самата дума може да бъде приятел.